Здравейте, аз съм Цвети и добре дошли да в новото ми видео, което е есенни препоръки. Отбрала съм ви няколко книги, които да ви препоръчам. Не съм много, но както се оказва, аз така не читам много книги, които са с есенна атмосфера, есенен вайб, есенна обстановка, да се развият по време на есента или просто да ти носят някакъв такъв уют. Поне така мисля. Така че не няма да са много книгите. Миналата година мисля, че също направих а, видео с препоръки. А, там може би има така повече препоръки, но тук имам около 8-9 книги някъде. Започвам с една книга, която просто е, може би, най-есенната най книга, особено сред а, книжното общество. И това е а, Тайната история на Тарт, Аз, преди да прочета тази книга, бях чувала много за самата атмосфера, която описва Тарт, Но когато я прочетох, наистина бях вау, наистина осъзнах, че хората. Не преувеличават, когато говорят за обстановката в книгата. Толкова е. Тя е Дарк Академия. Толкова е. Не, не, знам, просто е есен. Развива се в университета, действието в а, някъде щатите около Нью Йорк, може би, т.е. на източното крайбрежие. Не съм непълно точно, непълно не, не точно със сигурност в кой точно щат се развива действието, но навсякъде има около кампуса а, така, полянки с нападали листа, гора в близост, самия университет, така по-малко, малко, малко по-старовремски, да речем. Просто е перфектен, ако си представиш някаква академична среда, която да, да я романтизираш по някакъв начин, и за мен това е просто най есенната книга от към обстановка, но а, е доста мрачна, доста мрачна книга. Имаме а, един а, главен герой, който отива в университет. И се опитва да влезе в групата по изучаване на класически а, езици, литература и така нататък, която е много, много малка група. Около 3-4-5 човека най-много не се приемат много хора в тази специалност, но той някакси успява да, се, да, да влезе в тази група и започва неговото, така, <laughs> неговия живот, заобиколен от тези хора, заобиколен от преподавателя, тъй като те имат само един преподавател. Започва неговата. Както е външния човек, така по-бедният външен човек, така изведнъж влиза в среда сред богаташи, сред елитност, малко така м хора, които се мислят за повече от другите, тъй като изучават такъв тип предмети. Имаме а, някакво о, о, смърт, убийство, което още в първата глава се споменава Койлм, е Риал и... и така нататък, но проследяваме как се е стигнало до там, как са градирали образите, как изобщо е избухнал, изригнал вулкана, че да се стигне до а, едно а, убийство. Определено ми е на много-много любима книга и просто като си помисля за Есен и за книга, се сещам за тайната история на Донатарт. Следващата книга, която ще ви препоръчам, тя също спада към този тип а, жанр, дарк академия да го наречем, така мисля, че се казва. И това е Аз ли нож в ръка държа на Ашли Уинстед. Това е пак такъв тип, по-скоро мистерия, мистерия да го наречем. А, имаме пак университетска обстановка, но около 10 години по-късно се срещат а, курсистите, които завършили през тази година, има а, така парти. И а, проследяваме няколко, няколко курсиста, които си в групичка и ги проследяваме през различни периоди от тяхното обучение. Първи, втори, трети, четвърти курс. И се връщаме... Така, връщаме се назад доста в историята. Имаме и в настояще, но и назад, като явно се е случило някакво убийство и има влязъл... има Не, не знам дали беше влязал в затвора. Не мисля, че беше влязал в затвор, но имаме така заподозрян, който всички го подозират. Но не е на 100% сигурно дали той е виновника, дали той е убиеца. И реално се връщаме назад да проследим събитията, да видим какво точно се е случило а, с тези хора, докато са били в университета, какви тайни крият и така нататък. Много, много, много влекателна книга, страшно влекателна. В един момент вече разбирах на къде отиват нещата, разбирах какво се е случило, но как, кой точно ще бъде а, виновника, беше малко по-трудно да. А, разбера и защо. И да, да, просто една от, от любимите ни книги, просто я обожавам. Наистина е супер влекателна, страшно препоръчвам тази книга. Следващата книга, която пак е типа мистерия, леко трилър, малко зловещо, а, това е Дейзи Darker на Али Свини. Това е една от последните книги, които прочетох наскоро. А, това е една книга, която се развива в. По принцип действието и се развива в един ден, в една вечер, на Хелуин, така че е перфектна за есента. Но освен, че се развива в една вечер, се връщаме назад и ретроспекции в спомените на главната героиня Дейзи Даркър, която е една жена, която има сърдечен недостатък някакъв, някакво заболяване и реално е най-нелюбимото дете в семейството. Тя има още две, две по-големи сестри и се събират цялото семейство майка и баща, и а сестрите се събират а, за ден на Баба и който е на Хелин, аз го го празнуват а и се събират в къща на бабата, която е на една скала реално, един мичек остров. И реално докато не дойде отлива, ти не можеш да минаваш, не можеш да отидеш до сушата. И всъщност те са затворени през цялата вечер в къщата, тъй като вече е дошъл и няма как да се измъкнат. Има и буря на всичкото отгоре, изнъж бабата умира и започва да се появяват малко тип като Стихчета и песнички, написани тип като в Агата Кристи, които предсказват как може би всеки един от тях би умрял и се започва <съща> екшена и реално докато се развива този екшен, ние се връщаме назад ретроспекции, в спомените на главната героиня, наблюдаваме и настоящо, как се опитват да разгадат какво се случва, кой е виновен. И просто една много така динамична книга, която на мен лично много ми хареса, и просто е перфектна, перфектна за есента. Следващата книга, която ще ви препоръчам, е една книга, която миналата година малко оздрави българското книжно общество, книжната среда, интернет среда, и това е Нощната кучка на Рейчел Йодър. Мисля, така и беше името. И тук имаме една книга за. Майчинството, за следродилната депресия, за всички демони, и да ги наречем в кавички демони, които има в една жена, в един родител и през какво минаваш. Това е което ще кажа. Всъщност имаме една майка, която започва да се превръща в куче, започва да се превръща в звяр и проследяваме нейните, нейните мисли, нейните супер динамични размишления и чувства емоции за живота, докато се случва, за отглеждането на дете, за това как се чувства, за отношението и към съпруга, и за отношението и към нея самата, и към майчинството като цяло, и към това да си жена, може би, но конкретно за майчинството говорим. И лично на мен ми хареса книгата. Не ми е най-любимата книга, но ми хареса. Бавно я прочетох, но се радвам, че я прочетох, тъй като и усетих като важно четиво, малко по, как да го кажем, гротескно ли, по, по маг... магическия реализъм, може би да, да, да кажем, че има, малко по-директно и грубо, и без, без филтър, без цензура. Една жена просто виждаме нейната душевност и през какво минава. И знам, че на много хора тази книга не им хареса, даже са възмутени от нея но за мен лично е книга, която се радвам, че я има. И доколкото разбрах, аз вече не помня, но в книгата се съобщава, се споменава една друга книга, която също искам да ви препоръчам. И това е Жълтия тапет. И това е едно съвсем ново издание на български язик. Мисля, че за първи имаме на български язик. Аз буквално преди една-две седмици си я купих и я прочетох веднага още същия ден. Това е един кратък разказ по-скоро за една жена, която отива със съпруга си през лятото в една къща, в една вила да го наречем. И стаята, в която те отсяват, в която е спалнята им, има едни тапети, които в някакъв момент на жена да че почва да се мърдат, започва да изтруват странни, през много така и тя мисли, размисли, градация минава. И тук се засяга също за след родината депресия темите, за депресията като цяло, за това как биват третирани <laughs> доста години назад жените и не само жените, но и мъжете, прямо от такива някакви психични разстройства, и заболявания, и как се отнасят докторите към тези заболявания, и конкретно ако жена страда от такова нещо. И така минаваме през много... За много кратко време, тъй като е кратък разказ. С едни много простички думи, но някакси между редовете много от така се усеща дълбочината и усещаш важността и усещаш за какво става дума, но дори да не се хващаш много за какво става дума, а, самото издание има а, допълнителни текстове, които капо разясняват нещата, които за мен бяха супер полезни и супер интересни също. Та Жълтия тапет за мен е перфектна книга за есента, но и не само за есента. Така, следващото нещо, което ще ви препоръчам е една от, може би, най-любимите ми книги за тази година и една от най-любимите ми книги изобщо. И това е Шепетът под вратата на Тиджей Кун. Тук имаме един главен герой, който умира, но не е съгласен да умира и не е съгласен, че е умрял, но жътварката се появява, взима го, завежда го към междинната станция, една чайна, където, така да го наречем, откаря, трябва да го преведе към отвъдното, може би, или нещо такова, където са малко абстрактни понятия. Го срещаме как той, да, тръгва с жетварката, стига до чайната, започва да прекарва времето си там, докато е готов да мине към следващото ниво. Но а, той не е съгласен, а, започва да мисли за живота си, как е живял живота си, дали реално е живял добър живот, дали е доволен от живота си, и реално как трябва човек да живее живота си, а, за отношенията му с хората, изобщо има ли е близки хора, има ли е приятели, тези хора, които са в тази чайна, той как започва да общува с тях, те как възприемат, той как ги възприема и как започва да се чувства. Отделно имаме още няколко странични истории на странични герои, но разбира се през погледа на главния герой разказани. И една от най-топлите, най най-уютните, най-прекрасните книги, които съм чела. Толкова много плаках, толкова много плаках, толкова ми беше хем тъжно, но хем хубаво и прекрасно и красиво. И за мен този автор е просто синоним за уют, за топлина, за плач, но и за красота, за красиви истории, за красиви човешки истории, за, за приятелство, за, за открито семейство, на, на, на друго място, отвъд роднините ти. Да, просто една много красива, интересна, приятна, готина история за смъртта и за нашите размисли върху смъртта. Та перфектна е за. А, есента, тъй като имаме чайна, чай, горичка, просто е, просто е прекрасно, перфектно. Предпоследната последната книга, която ще ви препоръчам, също е едно no фентази, което, честно казано доста приятно ме изненада. Бях тръгнала с малко резерви към него, когато не го чета, тъй като съм срещала по-скоро много средни оценки. Хората не са нито много впечатлени, нито нали, така мега супер разочаровани, а са просто м -м, средна книга. И аз малко бях притеснена дали заобщо да си взимам тази книга, но в крайна сметка си я взех и я прочетох. И това е шестимата над вас на атлас на Оливи Блейк. Това е едно по-скоро бих казала, как се казва, като urban fantasy или градско фентази. Фентези, което се развива в съвременния свят, в нашия свят, не в някакъв измислен приказен свят. В нашия свят се развива, има магиосници, съществуват магиосници и има една академия. Александрийско общество, което всяка година приема много малък брой студенти, петима. Но през първата година са шестима и след като им мине първата година, остават петима. Тоест, те през цялата тази първа година, освен че изучават различни предмети, всеки има различни магически сили, но освен че изучават някакви предмети, нали, ходът на университет първата година, също така те по някакъв начин се борят, изграждат стратегии, кой да бъде елиминирани от тях, тъй като накрая те избират кой да бъде а, човека, който да напусне групата и кои, други петима, нали да, а, кои от тях петима да продължат напред. Та, имаме много така сървайвър стратегии, подмолни неща, задгърба неща, групички се сформират. А, не знам, за мен беше супер забавно, супер интересно, супер, супер влекателно. Доста бавно я прочетох, но тъй като исках да се потопя в историята, Просто не исках да свършва. Рядко ми се случва да не искам една книга да свърша, просто защото беше толкова приятно да бъда в този свят, в този академичен свят, пак е малко Дарк Академия. И не знам, за мен беше много приятно, много приятна изненада, тъй като реално станах очарована, беше ми интересно. Доста мозък се изискваше докато чета, тъй като доста сложни неща. Магическата система в този свят е сложна, има много физика, но на мен някакси ми беше интересна. И това не ме отказа, даже ми беше още по-интересно, но знам, че много хора точно това ги отказа, защото това не им харесва, че е преклено завъртяна магическата система, но пък на мен точно това ми хареса, малко по-така. Просто това ми хареса. Да препоръчам. препоръчвам пак академичната обстановка, която според мен е перфектна за есента и е и фентази малко или много. И последното нещо, което ще ви препоръчам, това е малко... Много е нишово да наречем, не със сигурност не на всеки би се харесало, но аз останах доста приятно изненада, когато а, прочетох първите две неща от този автор в това издание и това са баладите на Йохан Волганг фон Гьоте, на Гьоте. Това издание е едно кратко издание с различна поезия на Гьоте, но аз още когато прочетох първите две-три стихотворения и страшно ме докосна, грабна ме, просто го усетих като мой автор. В последствие едно от стихотворенията заподозрях от стихотворението, че може би Гьот е бил вегетарианец и се оказа, че наистина е бил вегетарианец, ако не се лъжа. Та още повече го заобичах, но и не знам, просто, просто ми хареса. Много ми хареса, сега ще ви кажа кои точно стихотворения. Хареса ми горския цар, т.е. горски цар. Това беше много мрачно стихотворение, просто много мрачно стихотворение, но страшно ми хареса и е много горско, т.е. есено. Както рибарят. Това е стихотворението, с което заподозрях Гьота, че е вегетарианец. И царят на Туле, мисля, че това е първото реално нещо, което прочетох, и като това е първото стихотворение в това издание, да не знам, не знам как да ви го продам, Гьоте. Просто поезия. <laughs> Немска поезия класическа. Има стихотворение, което е с някаква любов към животните. Имаме стихотворение мрачно свързано с гората и със смъртта. Та... Може да пробвате. Може да пробвате да разлистите, да видите за какво става дума в творчеството на Гьоте. И конкретно това издание е прекрасно, с твърди корици на Изато лист И превод от Любимир Лиев, който аз бях слушала подкаст-епизод в Болешка линия и беше супер интересен епизод знам, че е дал човека сърце и душа, докато превежда това нещо. И това са моите скромни препоръки за тази есен. Силно се надявам през самия сезон да прочета повече есенни книги, за да мога до година отново да направя видео и да имам какво да говоря в това видео. И така, ако ви е харесало видеото, може да го харесате, може да се абонирате за канала ми, ако желаете, ако искате да ме подкрепите. И ще се видим в следващото ми видео. Чао!